Ще почнем от тавана. Той е с хубави здрави керемиди, няма течове. Иначе градоред. Между втория етаж и тавана. От тавана има хубава врата. И там се излиза в масивно стълбище, чисто нов сачак на тавана, гипсови шпакловки и подовите покрития са от врачански камък. В момента са покрити да не падат боклуци. Стабилни перила. В момента гледката е от тавана на слизане към втория етаж. Витраж на едното стъкло. И сега от тавана ще слеземе към втория етаж. Ето как изглежда вратата към тавана от към стълбището. Навсякъде стълбището е с шлифован врачански камък, вложен тази година. На втория етаж има спалня, гипсови шпакловки с бял латекс навсякъде. Спалнята не е оправена в момента, но иначе стаята е перфектна. На пода са душеме дебело 5 см, шлифовано, шлайфано и лакирано с шведския лак на Акза Нобел. Много приятно. Навсякъде на втория етаж е с такова душеме и лакирано душеме. Това е вратата към терасата. И това е големия хол, който е разделен на две с портал по средата. Там е и кухня, кухненски бокс. Кухненския бокс с чисто нова кухня, купена от Арон. В този край е миската от кухнята. Ето поглед към хола. И има още една стая, значи те са две спални на втория етаж, където е в синьо вече тази спалня. Ето е в синьо спалнята. С поглед към хола. И тук е също това хубаво душеме. Полирано, лакирано. Има място къде да се сложи камина или печка. Хубава голяма спалня. Така че те са две спални с един хол. Едната е оранжева, другата в синьо. И от тук се излиза пак на същото това стълбище с шлифования врачански камък, който изглежда разкошно. Навсякъде са шпакловани, но тук още не са бладисани стените на стълбището, докато на прозореца за сега са вестници, но и там ще има витраж. И от тук се слиза към първия етаж. Първия етаж е навсякъде коридора и по стълбището пространството са с теракот, чисто нови полипропиленови тръби
И оттам се влиза в една огромна баня. Банята е колкото става почти голяма, с туалетна. Нещо наистина грамадно. Прави се разходка, докато се отиде до туалетната. За сега тук е с завеска, където е пространството за душ кабината. Там е изграден тази корито, но за сега е с завеска. Ще има душ корито. Поръчкови маса, която е направена от шлифован врачански камък, монтирана е на място, така че това шкафче за мивката де-факто е от камък. Много здраво, много приятно нещо и много красиво. Там трябва да се сложи естествено още, да се сложи, да се до... Ето и стените. Значи в банята има два големи прозореца, на които ще има штори. До сега са тези преденца, но това е временно. Навсякъде теракот, фризчета. Тук ще бъде ваната в този ъгъл. Там са изводите за батерията и канализацията. Чуваме магарето на комшията и излизаме от банята. Значи от банята си излизаме в стълбите, оттам си излиза в един входен вестибюл, който е с гипсова шпакловка също и бяла тех навсякъде. И това е всъщност входното ни антре, на което в този край ще има нещо като кухненски бокс, още не е завършен. Сложени са плочките. От тук са тръбите към втория етаж, те ще бъдат покрити с дърво. И на пода има теракота тук. Теракота и тези симпатични плочки. Има да се цикват и да се оправят естествено двете спални на първия етаж. Те са отново с гипсова шпакловка и бял латекс. Тук имаме два прозореца в тази стая. Но още не е изциклено душенето. За сметка на това, тук има една много хубава печка, масивна, чугунена. Идеално са направени всякакви шпакловки и почистени комините. Стаята е абсолютно готова за живеене, само трябва да се изцикли. Трябва да се изцикли пода. И сега влизаме в по-малката спалничка, много симпатична. Там също стените са супер и са направени. Гипсови шпакловки, бял латекс. Пода е... Ето ви стените. Пода за сега още не е ушлайфан, изцикляне, но предстои шлайфане и лакиране. Тук има също два хубави прозореца към двора. И може да се сложи кревати. Така че тук остава само всъщност подовите покрития да се шлайфат, лакират и нищо повече, всичко е готово. Практически. Може да затваряме вратите. Тук има една картина в входа за настроение. И от тук вече можем да излезем на двора. Това е голяма тераса отпред и излизаме на двора. На двора панорамата е страхотна. Към един хълм, на който има лозя срещу нас. Нататък с кари, лозя. Практически граничиме само за себе си. Това са наши къщи също тук надолу. И това ни е двора. Ето го двора. Тук е къщата от другата страна. Тази година е боядисана с фар. Горе са боядисани покрива също. А това е лятната ни тоалетна и баня. С баня бидон отгоре. И естествено страхотната панорама към планините отново. Тук имаме едни стари постройки, има плевня, има стари къщички, които подлежат на ремонт. Започнали сме ремонта на една от къщите отгоре, но още не е приключен. А това е втората порта.
където също става за да се вкара кола и да се паркира.